Саши. Айде става. Наспа ли се? След час и половина спане станах, опитах се да събудя Сашка Васева, което за мен беше един голям неуспех. Такова нещо никога не ми се случило, да не мога да събудя човек. Тя отказа категорично да стане или да се изпълни съпружеските задължения. Айде се, ще се пришли. Не казвай един, не. Саши. Все едно не знаеш. Ще чувствам вина. Аз ще кажа. В 6:30 трябваше да станем, за да почне да си изпълнява тя нейните семейни ангажименти. Но не се получи. Сашито беше доста уморена. И реших да оставя да се наспи. В шкафа. Чувствам се като вкъщи. Здравей, ще бя. Ставай, мила! Имам чувството, че все ще се случи. Добро утро. Не знам колко е часа. Но тъй като вие ме събудихте, спях до по-късно. Така че... Той не ме събужда сутрин рано. Опита се да ме събуди, видя, че не става, нали, окей, не ме наби в леглото, не ми махна юргана.